Здравейте, уважаеми зрители! Аз съм Сияна. Аз съм Цвети. Ние сме ученици от Основно училище Георги Райчев. А вие сте с първото предаване на Райчев ТВ за новата учебна година. Днешното предаване сме посветили на 17 ноември, Международен ден на жертвите от пътно-транспортни происшествия. Отбелязва се всяка година на третата неделя от ноември. Тази инициатива е добавена през 1995 година от Европейската федерация на жертвите от пътно-транспортни происшествия и през 2005 година е обявена с резолюция на ООН като Световен ден на възпоменание. Цел на деня е да се отдаде по пътищата, да се признаят усилията на службите за спешна помощ, да се насърчи за по-добра подкрепа и адекватна реакция при такива случаи, както и да се насърчат действия за предотвратяване на бъдещи инциденти. През 2024 година денят се отбелязва на 17 ноември с различни събития, включително оценени службите в храмовете за почитане на паметта на загиналите и за оздравяване на пострадалите. Този ден има важна роля в рамките на десетилетието за действие 2021-2030 година за намаляване на пътните жертви с 50%. По данни от България през 2023 година са регистрирани 6993 тежки катастрофи с 525 загинали и 9101 ранени лица, като уязвимите включват пешеходци и деца. Здравейте! На гости днес в нашето студио са учениците от първи клас и ще ги попитаме какво знаят за безопасността по пътя. Как се казваш? Иван, Дея, Никола. Добре, първи въпрос. Къде трябва да пресичаме? На пешеходната пътека. Добре, а трябва ли да се оглеждаме? Да. Какви са цветовете на светофара? Червено, жълто, зелено. Добре. Какво означава червеният цвят? Да спреш. Жълтият? Да се приготвиш. Какво означава зеленият цвят? Да тръгнеш. А сега на гости са ни учениците от втори клас. Така, първи въпрос. Къде е безопасно да пресичаме? На пешеходната пътека. Добре, какви са цветовете на светофара? Червено, оранжево, зелено. Зеленото какво значи? Да тръгваш. А червеното? Да спреш. Жълтото? Да се приготвиш да тръгнеш. Безопасно да караме колело. На велоалея. А какви мерки за безопасност трябва да използваме, когато караме превозно средство? Каска, на коленки и лакътница. Благодаря. Здравейте, аз съм Дамя Тарашева, ученичка от 6 А клас. Бихте ли се представили? Аз съм Силва Чингизова, ученичка от 9 клас, възпитаничка на Търговска гимназия Княз Симеон Търновски. Смятате ли, че трябва да има повече наказания за шофьорите, които не спазват правилата за движение? И какви да са те? Според мен наистина шофьорите, които не спазват правилата и нарушават и правят ПТП-та, за тях трябва да има по-строги правила и те са увеличение на глобите и доживотен затвор. Бихте ли се представили? Славена Попова се казвам, ресурсен учител съм в училище. Смятате ли, че трябва да има по-строги наказания за шофьорите, които не спазват правилата за движение и какви да са те? Изключително важно е да има ред по пътищата. Колко са строги за момента не знам, но реалността показва, че трябва много да се мисли, работи и фокусира вниманието в тая посока, защото жертвите по пътищата са много. Виолета Георгиева. Смятате ли, че трябва да има по-строги наказания за шофьорите, които нарушават правилата за безопасност по движението? Може би да. Трябва да има наказания и тези наказания трябва да се спазват, да няма вратички в закона, които да позволяват на шофьорите да се измъкват от задълженията и отговорностите си. Накрая нека прочетем няколко съвета, които са написали ученици. Пътят не прощава, но отговорният човек не чака грешка. Цветомира Димитрова, 6 А клас. Бъдете внимателни и не карайте с превишена скорост. Всички искаме да живеем своя живот. Йоана, 5 А клас.
Спазвай правилата. Живота е безценен. Бъди герой, не жертва. Спазвай правилата. Бъдете внимателни, пазете децата. Не карайте с превишената скорост. Нигяр, 5А клас. В края на нашето предаване на гости ни е госпожа Петя Желязкова, която води часовете по безопасно движение по пътищата. Добър ден! Какво представлява Международен ден за възпоменаване на жертвите от пътно-транспортни происшествия? 17 ноември е Световен ден за възпоменание на жертвите от пътно-транспортни происшествия и се чества всяка година третата неделя от месец ноември. Тази година тази дата е 17 ноември. Това е световен ден, който за първи път е отбелязан през 1995 година по проект на Световната здравна организация и Организация за сътрудничество към ООН и се чества всяка година с различни мероприятия. Какви са основните цели на този ден? Основните цели на този ден е да почетем паметта на загиналите, също така да изкажем съчувствие и подкрепа към тяхните семейства и да предотвратим бъдещи катастрофи с различни чествания в различни институции и организации. А защо е важно да отбелязваме този ден? Важно е да бъде отбелязан този ден, да покажем на пострадалите, че не са сами в тяхната трагедия. Същевременно да бъдат предотвратени пътно-транспортни происшествия, за да почетем паметта на загиналите. Също така да мотивираме младите хора да бъдат внимателни и отговорни като участници в движението в пътните и при движението в нашите пътища. Какво означава да бъдем отговорни участници в пътното движение? Отговорността е на всеки и всеки трябва да бъде отговорен и не сам да носи отговорността, а да бъде толерантен и да спазва правилата. Същевременно толерантността и използването на предпазни средства предотвратяват такива трагедии. Какви инициативи и кампании се организират у нас и по света в този ден? В България кампаниите, които се организират, е среща с различни институции, с представители на МВР, на КАТ, също така на спешна помощ, с срещи с представители на общините за създаване по-добра инфраструктура за предпазване от такива пътно-транспортни происшествия. Същевременно с запалване на свещи, едноминутно мълчание в училищата и различни институции. Също така в училищата се организират срещи с представители на тези институции, учениците изработват различни плакати, най-различни такива дейности. А в световен мащаб в много държави известни обществени сгради се оцветяват в жълто, като символ, жълтото е символ на памет и надежда. Какви мерки за безопасност могат да се вземат в ежедневието? Ами най-вече ние като родители и вие като ученици да спазваме правилата, като пешеходци, когато пресичаме на обозначени места, пешеходни пътеки и светофари, и да бъдем много внимателни, когато няма такива обозначени места, да се оглеждаме, да не бягаме. Най-вече за вас, учениците, това е нещо, което всеки ден го допускате като грешка. Също така ние като родители трябва да всеки ден да напомняме, че правилата се спазват и трябва да бъдем отговорни и да пазим себе си и околните. А какъв съвет бихте дали на бъдещите шофьори? Ами моят съвет е към бъдещите млади шофьори да бъдат отговорни и да не забравят, че не са сами на пътя. Какви инициативи са предприети в нашето училище? По случай този ден в нашето училище, в основно училище Георги Райчев, ще се проведе изложба на рисунки на ученици от 5, 6 и 7 клас. Също така са подготвили послания, които и те ще бъдат изложени. Направени са презентации, които ще бъдат представени на тази тема. Също така беше проведена и анкета между ученици и родители за безопасното движение по пътищата.
Добре, благодарим ви за участието. Благодаря аз за поканата. Това беше всичко от нас.